Пуста хора, аз съм Хипермен 10, с мен са Васко БГ, Марти БГ 100, Демек Алекс и Любо, Датрогеймър. И е време за Build Battle. Аре да влизаме просто някъде. Елате. Любо, що ми се телепортира така? Сега елате на тук, на тази страна. То какво? 1 от 3 от 18. Виете ли 4 от 18, 5 от 18? Ето тук на средната. Влизайте там. Как? Влизаме? Десен бутон на табелката. Айде, и аз влезам. О, да. Холи шит, колко много Аз хора. ми натиснах десен бутон, а цъка кляв. Колко Къде е много? паркура? Къде си ти? Паркура не е тука, паркура е преди да цъкнеш някоя табелка. Ето те. Любо, ява след мен. Аре, после някоя друга ми игра. Аре, още после след това още една Build Battle и Survival Games. Къде сте, бе? Ето го. Нали знаеш какво става накрая, но... Толкова много Алекси има. Аз ще построя бълшит, моля ви, не ми се смейте. Добре. Значи, Любо, сега чуеме. Натискаш, нали, ето, избираш си някакъв блок, нали си го поставиш и какъвто искаш отдолу да ти е самото, нали, настилката, отиваш на звездичката, цъкаш десен бутон и там и на дървото, вместо дървото сменяш с това купче, което ти искаш да ти е настилка. Чест. Добре. Чест. Изи. Изи. Добре, какъв може да е един чест, бе? Това е... Изи. Абе, служи един чест отстрани и до тебе го копирай. Изи шмартнер. Аз така правя. What the fuck? Чест. Бати новаря съм. Аз съм най-големия на бартата игра. Аз никакъв шанс да мога да копирам този чест, много е сложен. Много сложно. Бе, защо не мога? Къде е айрана? Ето го. Не искам това. Хъпа време само за да си смена настилката. Вау! Ма то само ако искаш го правиш. Да. Добре, няма да го правя. Неща не мога да го правиш с честове. Аз един път опитах и не стана. Абе, с кое се лети, бе? О, трябва да сменя гейм мода, нали? 2 пъти спейс. 2 пъти спейс, Любо. Любо, тем си заваря Майнкрафт. Той изобщо играл ли някакъв Майнкрафт? Играл я е. Добре бе, Да, забавно. играеше с мене. Играл е бил най-трагичният човек, Алекс знае. Алекс не им разкриви какъв съм бил. Добре, ще направя пълен булшит, само не се хилете. Не ми давайте пикастик, защото не е за пикастик. Не, ще ти дадем пикастик, защото си ми френд. Да, само заради Аз това. няма. Сашу. Само заради това, нали? Само заради това, така. Аз слушам. Да. Аз слушам Любо. А после като почна вече да ви бия, това е друг въпрос. Хора, ще видите в миналия клип как отрепах с този портал. Всички разбраха, че това са очила от бъдещето. Виртуални. Аз мислех, че е лазер на Супермен, но... И после си помислих друго, но няма значение. Малко факлички. Имам 2 минути, а нищо не съм направил. Леле нобаря. Аз го правя в момента. И аз. Съм... Може да се правя една стена. Аз съм кръгче. Кръгче, как ще направиш кръгче в Майнкрафт? Лесно, аз съм гост. Отреял си. Бахи готиния чест направих, няма що. Братата ли си да ви да бия, бе? Лата. О, да, можеш да биеш, защото тук в този Build Battle бият много тъпи неща. Да. Да, най-вече. На Стефан. Щеше да не ги строиш ти? Да, точно. Ами да. Той ги строи също. Той е един от строи. Вече... Моето купче на съдбата. Сега, къде бяха металните неща? Копчета. Не това е блок. Къде е блок? Том, добре. Защо съм жената? Не знам. Какво ти Какъв пука? скин се път. Аз имам най-готин скин от нас. Ще кажа от всички. О, не, аз правих булшит.
Чакай, Добре, време. усеща се. Ако го разберете. Аз нямам време. Иначе ще направя най-тъпия чест. Аз Иначе- направих най-тъпия чест. Вас ще победа, аз направих най-тъпия чест. Хора, смейте се. Нека смеха да започне, както каза Върклък, след като си изтри героя, на който се мъчи 2 часа. Аз имам 1 минута и ми остава една стена, не 2. Не съм направил тавана на честа. Това. Къде са черните блокове? Къде са изобщо блоковете от светените? Любо направи. Обаче направих съм. Сега не мога да Защо изобщо маха това? Той трябва да се маха. What the fuck, аз го махам още повече. Не знам кое за кое е. Не, всъщност чай ма. Къде е табелката, бе? Табелката къде беше? При цветето. Любо, Цветите? ти да не си знака, че да правиш табелки. Не, аз съм по-велик от него. По дяволите няма ми стигне времето. О, на мен ще ми стигне 15 секунди. Да, ще ми стигне. Аз имам Моето не стигна. Моето не стигна. Аз написах This is chess. Браво. На мен не ми стигна. Любо 34. О, Аз- Пикастик. Ми нека смеха да започне, аз просто не съм добър билдър. This is Пикаст- chess. This... Той държиш пулпове, мама ти деваш, той държиш пулпове, кретен. Аз държа. Пулпа, защо всички държат пулпа? Какво това чест? Не е лъщок. Това ще му дам. Това дори не е... Ооо. Това ще му дам кут. О, това е awesome. Това за мен е awesome. Чай, това е чест, който се отваря ли, бе? О, това е awesome, това е awesome. О, това е awesome, просто това е супер. Това е розово. Това е пул. Това не е потенък, това е пул. Това е тежка пулповица. Да, или просто можеш да не гласуваш. Дик. What Picastic to get? Пица на всички. Yes, Защо никой ми дай пикастик? Вие дадохте ли ми пикастик? Да, аз ти Да. дадох. Това не е чест, това е Не е нищо. чест. Супер Така че пикаст. Аз няма да гласувам. И това е пулп. Аз им давам пулп на тези, които не струват. Смисъл. Аз пиша найси пикасти. Хора, да, Учете се да бъдете креативни. Степчо, пак копираш от Пресли и пак не ти се получава. Какво е това? Чест е. Значи, това е not good. Окей, това е not good. Да, това е not good. Това е... Окей. Това е много добър not good. Ма това е not good, Алекс. Как ще пикасти ти луте Аз си? му пиша Той го така, само пише там ще нарочно, ми той даде тролва. Той тролва. Какво е това, Лайно? Това ми харесва. Това е Лайно. О, това е много яко. Аз исках да направя нещо подобно. Това е good. Аз Окей, му това е дам awesome. Аз Това е му- awesome. аз му Дам дам good на това. Аз му Това е дам супер. Това е good. awesome. Как ще му дадеш good, бе? Аз му дам good. Това според мен Е, ще супер спечели. пица. Това е good. Това е... Окей. О, това е good. Това е окей. Това е awesome, бе. Стига, бе. Защо имам добрите неща да давате good? Това е супер добро. Това е окей. Аз даже го гласувам. Съм гласив за Любо. Това е окей. Аз се чудих дали да не му дам пикастик. Това е Уау. окей. AJ Joker. What? Това е good. Това е awesome. Не е толкова добър честа. Това не е Това е awesome. awesome. Как ще... Това е awesome. Не е awesome. За мен е awesome. Това е awesome. No. Осъм. Awesome. Какво е това? Това е грозен чест. Да, не е ще му довършен. Аз Това е интерчист, бе, вижте. Аз му дам not good на това. Това е not good. Аз му давам окей, защото човека все пак се е постарал. Аз му дам Ако го е завършил, може би ще да се... да стане някакъв добър чест. Пикастик! Но не е по-добър от моя. Защо няма това? Ето тук трябваше да сложиш такова, откъдето се отлучва с него. Да! Не ми стигна времето. Тук исках да направя черно отгоре това вместо тавана. Да Аха! Пикастик! това е good. Ма това е на Алекс!
Васко, това е на Това Алекс. е пикасти. Това е на Това е Алекс. двоен чест, бе. Това е двоен чест. Аха, да, аз го разбрах, че е двоен чест. Аз щях да му дам гуд на това, защото помислих, че не Сашо. Гуд. Значи, това е... Това е Това не окей. ми харесва, това е not good. Не, защо му дадох пул? Бъгнах. Може да си смениш вота. Да. Това е окей. Аз давам пуп вече. О, бъгнах, тежко вица. Това е пуп. Да. Бъгнах така, о, как гладя. Добре, имаше толкова много време за какво... Това е пуп. Това е пуп, това не струва. Holy shit, за момент ми заби. То мина моето, значи всичко. Пуповица. The Big Spider се казва тоя. И това Уау, това е много добро. Това е окей. Това е окей. На това ще му дам Олсъм. Аз му давам окей. Аз му давам окей. Това ще му дам Олсъм. Мен не ме впечатлява. Това е not good. Това е not good. Not good. Как Това е това not губе? Пуповица. Тежка пуповица. Това е not good. Not goodовица. Има и българи в чата. Хипер. Пикастика. Всички моето е лошо. Това е много по-зле от даже на това, на Любо. Това е по-зле от на Любо. Да, много по-зле. Как се казвате? Това е... даже няма да гласувам. Да, няма да гласувам. След това ме изчакайте за момент. Няма да гласувам просто. Аз дадох окей. Аз не гласувам. Аз му давам пуповица. И той е... Аз съм на 10-то. Аз съм на 10-то. О, аз съм на пето място! Аз съм на Видяхте 8. ли, че аз и първи имахме една фото? Добре, хора, ще спра за малко клипа на пауза, защото трябва да отида някъде и ще го върна после. И да. Пуска се в блок. Та, хора, подновихме клипа. И да. Верно, че клип снимахме, бе, аз забравих. Всичко е ингейм. Виждате ли? О, не. Виждате ли ме? Някой вижда ли ме? Не, никой не те гледа. Добре, айде да цъкаме някакво Survival Games или Skywars. Добре, хора, явно това... Не, чакайте, тук има едно. Тук има един. Аз идвам, чакайте малко. 2 от 6, 4 от 6, влизате 4 от 6. Чакай Кой сега. вътре някой... Чакайте ме, аз съм на партньор. Ало. Влизате тук в 5 от 6. Ма то за мен няма място.